Здравей, Лили! Навършиха се 7 години от началото на Сибирско здраве в Димитровград. Ти си една от първите, от ветераните в нашия екип. Какво би споделила и можеш ли да отговориш на един такъв въпрос? Защо избра Сибирско здраве и защо до сега все още продължаваш упорито в него? Като консултант съм в Сибирско здраве от 2013 година. Тогава Сибирско здраве току-що прохождаше в Димитровград. Аз имах проблеми с коляното и реших да пробвам. Предлагаха ми операция на ставна, на коляното, на ставата. Имаше износване. Започнах с лимфосанна артро. След това продължих с синхровитал 6, 2 месеца и след 15-20 дни почувствах облекчение. Болката изчезна. Разхождах се с удоволствие. Просто аз не можех да повярвам. Зная, че и вие няма да ми повярвате, но за да се увери човек, трябва да пробва. Невероятно, човек трябва да опита. Не трябва да се чака. Всичко това ми амбицира и след 2 месеца повторих синхровитал 6. До днес всяка година ползвам лимфосанна артро и синхровитал 6. 2 пъти в годината. Лимфосанна почиства от токсини, бактерии и вируси. Премахва възпалението. А синхровитал 6 подпомага съдейство за образуване на износения ставен хрущял. Така, доверието ми в Сибирско здраве се възвърна. Сега го ползвам редовно. Всички тези продукти ги ползвам при един или друг случай. Ползвам пулсибокс. Това е, който пречиства кръвоносните съдове и кръвното налягане се нормализира. Използвам извори на чистота. Очиства целият организъм от токсини, вируси и бактерии. С това се подобрява дейността на всички органи в човешкия организъм. Подобрява се кръвообращението. За подобряване на имунната система ползвах пулсибок, цинк, селен. Това ми помогна много, за да преодолее короната. Нямах температура, без кашлица. Само се загубих обонянието. След като разбрах, че нямам обоняние, отидох и си направих тест, който беше отрицателен. Радвам се, че всичко е преминало без да разбера. За мен Сибирско здраве и всичко. Тези хранителни добавки подпомагат и стимулират дейността на всички органи в човешкия организъм. Особено са необходими след нарушение на метаболизма. Благодарение на Сибирско здраве, аз днес ходя на походи, пирен, рила, родопите. Живее със Сибирско здраве. Ползвайте го и ще се убедите. Благодаря ти, Лили.